Здравейте! Започва Знание БГ с мен Нора Бочева. Днес екипът ни гостува в Средно училище Васил Левски във Вълчи дол, което от тази година е училище за пример. С какво ще се промени образователната програма на 350 ученици, които се обучават тук, ще разберем след малко. Ето какво сме подготвили накратко в предаването Знание БГ от Средно училище Васил Левски във Вълчи дол. Как се става училище за пример? Какви закони прави училищният парламент? Ролята на библиотеката и на медиаторите в училище. Ученическото радио, полезна информация и добри новини. Как се прави добро? Клуб Усмивка. Наш домакин днес е директорът на Средно училище Васил Левски във Вълчи дол, госпожа Мариана Митева. Здравейте! Благодарим ви за поканата. Училище Васил Левски е училище за пример от тази учебна година. Как се случи това и всъщност с какво ще се промени обучението тук? Нашето училище, аз смятам, че винаги е било училище за пример, както мисля, че и всички училища до някъде представляват училище за пример, защото образованието трябва да бъде приоритет на всички нас, не само на училищата, но и на обществото. Как се случи при нас? Първо имахме двама учители, които дойдоха по програмата Заедно в час, които ни мотивираха с тяхните иновативни методи и ни показаха по какъв начин можем да приложим още повече тези методи в нашето образование и възпитание на учениците. Интересно е, забавно е, академично е в тяхните часове. От други колеги също бяхме черпили опит за програмата Училище за пример. Ние сме в 4-тия випуск. Получихме покана, попълнихме формуляра, изпратихме го и следваше събеседване с много училища, от които ние бяхме едно от избраните да бъдат включени в тази програма Училище за пример. Но как решихме да кандидатстваме? И каква беше вашата мотивация всъщност? Защото трябва да покажете мотивационно писмо, в което да обясните какво ви кара да кандидатствате по тази програма. Програмата първо предлага обучение между лидерския екип и екипа на педагогическите специалисти, което в другите обучения това го няма. И другото, което е предизвикателство за нас, това, че е обучение чрез преживяване. Всяко нещо, което се обучава, което се дава като знание, децата, учителите, ние самите го съпреживяваме и изживяваме, търсим връзката с реалния живот. Но решихме да кандидатстваме след проверката на Националния инспекторат по образование, които ни вдъхнаха увереност, че наистина можем да бъдем училище за пример, защото, може би като всички други училища, ни даваме всичко от себе си за образованието, но след тяхната проверка получихме и по трите показатели за управление, образование и училищна среда, възможно най-високите оценки. И това ни даде стимул да опитаме да кандидатстваме. И ето, че нещата се случиха, бяхме одобрени. И което е много полезно от тези обучения, че поставяме ученика в центъра на обучението. Не само държим на академичността, на знанията, разбира се, но и за тяхното социално-емоционално възпитание и обучение, което това се харесва много на децата. През какви етапи ще премине тази програма, след като сега сте училище за пример, защото знаем, че има и отделни етапи, има отделни проекти. Вие какви проекти ще реализирате и по какви работите специално по тази програма Училище за пример? По тази програма тя е двугодишна и минаваме през различни етапи на обучение. Едните са присъствени, другите са онлайн обучения. В обученията се включват различни аспекти, свързани с преподавателската работа на учителите, свързани с лидерството на ръководния екип, свързани с работата с самите ученици за тяхното социално-емоционално възпитание и обучение.
с нашата загриженост към тяхните желания, потребности и така нататък, и използвайки 7-те сили на учителя, които всеки един от нашите преподаватели вече трябва да ги знае. Това е да бъде загрижен към децата, да уважава тяхното мнение, независимо дали се различава от нашето или не, да им помага, да ги завладява, да е загрижен в класната стая, плюс академичното знание. По какви проекти? Вкарваме всички иновативни методи, работим по различни начини, като след присъственото обучение имаме подкрепа на менторите от тази програма Училище за пример, които влизат в реалните часове, дават насоки на преподавателите, къде грешим, къде правилно постъпваме в учебните часове. И това е един много положителен аспект, защото всички тези млади хора от тази програма Училище за пример са много добронамерени, много ценни съвети ни дава, защото ние имаме опитността, имаме възможността да го правим, но някъде нещо ни куца, а казва, че само този, който не работи, той не греши, вероятно и ние грешим някъде в часовете, и те ни дават насоки как да си ги направим по-добре и как с децата да постигнем една по-добра училищна среда. При малките има едни трудности, защото трябва, особено първи клас от бебета, да ги направим ученици. След това трябва да ги научим как да се държат в училищната среда. Там има едни проблеми. Големите вече те се чувстват наистина като големи хора, но пък когато учител е добронамерен, когато ги завладява, когато е тяхен наставник и ментор, те му се доверяват много повече на учителя, даже отколкото и на родителя. И понякога учителите не знаят много повече за тяхните проблеми, отколкото близките. Може би с учителя по-ги предразполага да се споделят проблемите. Но и при едните, и при другите има трудности, но нашите учители са квалифицирани, знаещи и можещи, с поглед към децата и успяват да стигнат до тяхните сърца. Тъй като училището е средно, какви са професионалните и профилирани специалности, които всъщност тук се предлагат за обучение? В гимназиален етап имаме профилирани паралелки с насоченост природни науки, която представлява STEM паралелка по указание на Министерството. Професионалната ни паралелка е електронна търговия. Насочили сме към икономическа специалност, защото повече от децата отиват след това в Икономическия университет във Варна. И им помага, ако имат малък бизнес, това им помага в тяхната реализация в живота. Още повече и бизнеса във Вълчи дол, повече с икономическа насоченост. Децата имат практика в предприятията, в общината, в магазините. Работим в сътрудничество с бизнесмените, които са в градчето. Помагат ли ви? Срещате ли разбиране от страна Абсолютно. на бизнеса? От страна на бизнеса срещаме разбиране, отворени са към учениците, помагат им много често, когато учениците отидат на практика в тяхните фирми и ги харесат, след това си ги оставят и на постоянен договор. Успяват ли да се реализират на пазара на труда? Казвате, че остават на постоянен договор, но специално от тези, които са професионалните паралелки, успяват ли? Електронната търговия. Да, се реализират. Успява да се реализира. Част от децата се завършват икономическа специалност в Икономическия университет във Варна и се продължават с счетоводство, с банки, застрахования, с други специалности. Но тези, които до средното образование спират образованието си, намират приложение или в общината, защото там също срещаме много добро разбиране от ръководство на общината, както и от бизнесмените в градчето. Къде е по-голям интересът, към професионалните или към профилираните паралелки? Специалното профилираните паралелки, казах, че са природни науки. Там повече имаме обучение на по-високо ниво по биология и химия и там отиват децата, които са мотивирани след това да продължат с биология и химия. Медицина, рехабилитатори, в тази насока. А в професионалното отиват тези, които искат да се занимават с бизнес и с икономически дисциплини. Тази година какво е важно за вас да се случи в училището? Въпреки че сега сме в средата на годината, точно между двата срока, първи и втори срок, какво е важно да се случи и какво ще правите тук?
Това, което искаме да се случи в училище, е всичко това, което научихме на присъственото обучение в програмата Училище за пример, където бяха и колегите педагози, да го претворят в класната стая, да се отворят вратите на класната стая, за да могат да го споделят с останалите колеги от педагогическия екип. Другите колеги също да се вземат нещо от тях, от това, което те виждат, и да повишим образованието на нашите деца. Благодаря ви. Надявам се да успеете и вярвам, че ще успеете. А преди да продължим разговорът с следващите наши събеседници, които също са от средното училище Васил Левски в Вълчи дол, предлагам да отидем в ученическия парламент, за да разберем кога е създаден, с каква цел е създаден и какви закони кове. В училищния парламент се обменят идеи, информация и нови знания. Депутатите организират различни дейности и запознават учениците с решенията си. Всеки има право на вод чрез своя отговорник, а изискванията да си член са много добър или отличен успех и никакви налагани наказания. Заседанията на парламента са редовни и започват още с началото на всяка учебна година. Ние от училищния парламент в началото на всяка една учебна година си правим план по това какви събития и какви инициативи искаме да направим. Този план го обсъждаме заедно с училищното ръководство. Те винаги ни подкрепят, за което ние сме много благодарни. И също така участват в нашите инициативи. Когато се съберем, обсъждаме бъдещи предстоящи инициативи, като сега най-близката ни е име Носим петък. Обсъждаме проблеми в училището. В училищния парламент е много интересно, тъй като идеите създават едно по-весело настроение и е много хубаво наистина. Една от основните дейности на парламента е да следи за спазването на правилата при общуване между учениците и да извършва превенция на отсъствията по неуважителни причини. Също да организира и различни събития в училището. Една от нашите най-скорошни инициативи, която правихме, е Тайния дядо Коледа, където всеки се записва. При записа той остава подарък и следователно декември месец, последния наш учебен ден преди ваканцията, се раздаваме тези подаръци. И всеки остава изненадан от това, което е получил. Нашата цел е по-малките и по-големите ученици да се сближават, защото, например, ние по-големите нямаме такъв контакт с по-малките. И точно чрез тези наши инициативи ние се опитваме да се сближим с тях. Последното решение на училищния парламент е да бъде избран ученик за омбудсман. Предстоят номинации и гласуване. И този омбудсман точно ще решават, ако има някои ученици, които имат проблеми, могат да се обръщат към него, той да обсъжда тези проблеми с училищното ръководство и да го разрешат този проблем. Очакваме, че много повече от проблемите на учениците и идеите им ще бъдат споделени и разрешени и така ще бъде много по-голям мир, така много по-спокойни. И за още по-спокойна и творческа атмосфера, членовете на парламента са ангажирани и със създаването на позитивно настроение за работа и обучение в училището, което те приемат с голяма отговорност. Вече сме в библиотеката на Средно училище Васил Левски във Вълчи дол, заедно с Диана Царибродска, Магдалена Маринова, Румен Тодоров, които са медиатори тук в училището. Здравейте! Здравейте! Госпожа Царибродска също е и библиотекар в училището. Тя беше отличена на церемонията образователен медиатор на годината със специална награда за добротворчество и застъпничество. Честита награда. Благодаря. Първо, какво означава тази награда за вас? Тази награда е с благодарност приета от мене, защото това е някаква оценка на труда ни. Защото се оказа, че съм номинирана от 3 различни независими места и благодарение на родители, ученици, учители, защото гласуването беше във Фейсбук с харесване под снимка с описанието, получих тази награда. А иначе какво е труда на медиатора? Труда на медиатора е
ще кажа моето мнение. Предполагам, че и двамата ми колеги ще се съгласят. По някой път строг родител, изповедник, приятел. Медиатора е връзката между родителите и училище също така, защото има доста казуси, които родители не осъзнават колко е важно детето им да ходи редовно на училище, да се учи, колко е важно въобще учението. В случая медиатора играе и тази роля в убеждение и във връзка между училище и родители. Как успявате да изградите този мост между семействата и образователната институция? С много търпение, с много любов. Тази работа се работи с голямо сърце. Иначе не се получават и нещата. Не само това, другото, което е с разбиране, с разбиране на етноса, с който работиме. На хората като цяло. Защото си има, независимо от какъв етнос са, които трябва да се знаят. Да. Господин Тодоров, вие всъщност сте неформален медиатор в училището. Редовно имате срещи с учениците, още с влизането им в сградата на училището. Какви са основните казуси, които се налага да решавате специално в вашата роля като неформален медиатор? Като неформален медиатор, много от децата идват, споделят с мен своите проблеми, своите нужди. Аз от своя страна уведомявам както и колегите медиатори, така и преподавателите, директора на училището. Касае се за леки противообществени прояви, с които ръководството го запознавам и те вземат мерки, за да могат да ги предотвратят. Като агресия помежду деца и опити за запознанства чрез Фейсбук или други мрежи на по-големи лица. Какво ги съветвате? Аз просто ги моля децата да не употребяват физическо насилие едно спрямо друго, че не е този начин за решаване на проблема, ако е възникнал между тях. Начинът е просто да се изговарят, да го решават чрез разговор и чрез добри средства. Специално за агресията исках да добавя нещо. Мои наблюдения и впечатления са, че за да не... буквално ще го кажа, да не мислят учениците за щуроти, трябва да имат много други интересни занимания. И стараем се. Вие правите така, че да имат интересни занимания. Като библиотекар редица инициативи сте организирали. Всъщност връзката между библиотекар и медиатор за мен е много близка. И много лесно минах от едното към другото, защото това е, трябва да има и забавление. Аз си спомням моите млади години, когато бях ученичка, как не ни оставаше въобще време да мислиме глупости, каквито и да било. Имахме безкрайно много занимания и то интересни, благодарение на което обогатявахме и себе си и свободното си време. Как успявате точно да ги накарате да не мислят за щуроти, както вие се изразихте, и тук в училище да им бъде по-интересно и по-забавно? Едно от нещата с учениците от началния курс много често честваме различни празници. Било то Деня на приказката, било то 3 март или каквото и да е друго. Включително и празниците, които са характерни за дадения етнос. Говориме за техни религиозни празници, говориме и за нашите християнски религиозни празници. Отделно на това, през лятото библиотеката работи и организирам различни състезания по рисуване, за писане на най-интересен разказ, за игра с настолни игри, прожектирам стари български детски филми и се оказа, че им е безкрайно интересно. Разказвам им за моето време, което още по-им е интересно. И
Така. И успявате. Госпожо Маринова, при вас какво е важно при работата с деца като медиатор от най-малкия клас, всъщност от първокласниците до тук децата са и завършващи до 12 клас. Какво е важно при работата с тях? Да ме приемат като приятел. Важно е да се умеят да започнат да споделят с мен, да общуват с мен, да ме търсят при нужда и съответно да говорим за всички проблеми, които се случват. Било помежду тях, било между тях и родители. Работим много и с техните родители, не само с децата. Работим също и с техните родители. Срещате ли разбиране от страна на родителите? Да. Могат твърдо да стезат думите си, да. Госпожо Царибродска, искам да завършим с това, защо е важно в училищните, в образователните институции да има медиатори. Като начало аз искам да благодаря специално на Малипе за подкрепата, която имаме през цялото време да бъдем медиатори. Цифрите, които направиха като изследване на Малипе, за това медиаторите колко деца са успяли да върнат и да задържат в училище, те са известни и са достъпни за всеки да ги види. Това е едно от основните неща. Не позволяваме и успяваме до момента да не позволим да няма, т.е. да има напуснали деца. Просто е и така, защото са решили да спрат да учат. Смятам, че успяваме да потушим агресията там, където я има. Смятам, че сме един добър мост между децата, родителите и училището. Благодаря ви и ви пожелавам успех в тази нелека задача, която вие имате в вашата работа. И ние благодарим. В училище Васил Левски, освен, че има ученически парламент, идеи, новини и впечатления децата споделят в тяхното радио. Какво вълнува младите хора в ефира, сега предстои да разберем. Въпреки че грипната вълна е засегнала голяма част от екипа, ученическото радио не прекъсва програмата си. Водещ е Енгюлер Зекеря, а темата – предстоящият Международен ден за безопасен интернет. Международният ден за безопасен интернет се провежда през месец февруари всяка година и има за цел да насърчи безопасно и отговорно използване на онлайн технологиите и мобилните устройства от децата и младите хора по цял свят. Идеите и темите, които се обсъждат в парламента в училище Васил Левски, лесно достигат до всички ученици и учители чрез радиоефира. Това радио е създадено с цел животът в училище да бъде една идея по-интересен, по-забавен и по-осведомен. По този начин ученици получават достъп до важна информация, която касае както самите тях, така и цялото училище. Благодарение на него те могат да научат нови знания, нови факти и да обогатят своята обща култура. Благодарение на радиото значително улесняваме комуникацията между ученици и учители. Разпространяваме информацията по един по-лесен начин и по празниците със сигурност е много по-весел, когато по радиото звучи някоя песен, отколкото да бъде тихо. Върху сценария на всеки един материал, който звучи по радиото, работят не само учениците. Учителите също се включват активно в подготовката на програмата. Най-често пускаме в ефир радиоматериали, които са изготвени от учители или ученици, свързани с личности от световната или от българската история, със световни дни, на които честваме дадена личност или неговото изобретение, или представяме материали за официални празници или за празници на училището. В програмата не липсват и актуални и положителни новини. Най-често гледаме това да са новини, с които да запознаем ученици, учители и всички представители от училищния персонал с нещо, което пряко засяга тях, т.е. нещо, което би обогатило тяхната култура. Много често тези материали ги подбираме и с помощта на наши учители от съответните предмети.
Енгюлер вече 4-та година е пред микрофона на училищното радио, заедно с екипа, който работи по програмата. Когато завършат, отговорността ще бъде предадена на следващия випуск с надеждата, че в ефира на училищното радио ще има още повече добри новини, както и образователни и забавни предавания. Средно училище Васил Левски във Вълчи дол развиват и благотворителна дейност. Създаден през 2016 година, клуб Усмивка радва много хора в региона с разнообразната си дейност. Каква е мисията на клуба и как се твори добро, разказват учениците пред камерата на Знание БГ. Да даряват доброта. Това е мисията на клуб Усмивка в училището. В него участват доброволци от 1 до 12 клас. В този клуб съм от 5 клас и за първа година съм координатор. Тогава с мои приятели решихме да се запишем. Създаваме нови приятелства, нови запознанства, срещаме нови хора пак и радваме ги. Доброто е най-важната форма на човечност, казват младежите от клуб Усмивка, и всяка година искат да зарадват хората с нова инициатива. Сами планират и реализират доброволческата си дейност. Благотворителни базари, събиране на средства и подпомагане на стари хора по домовете, поздрави за хората с увреждания в града, разнообразяване на живота на техните съученици чрез интересни и полезни състезания и още много добротворчество. Доброволческите инициативи се изразяват в помощ на самотните хора, опазване на околната среда, подпомагане на децата с СОП, специални образователни потребности в нашето училище. Всички хора се радват на добрините, които правим, защото първо сме млади и всеки зачита добрините, които правим и много се радват. В продължение на 2 години в навечерието на коледните и великденските празници учениците радват с подаръци възрастни хора. Инициативата наричат "Подари усмивка на самотен човек" и успяват да направят щастливи много самотни пенсионери във Вълчи дол. Младежите участват и в Купата на героите – състезание за доброволчески мисии на ученически и студентски клубове. Целта му е да привлече повече млади хора, които сами да работят за промяната на своето училище, квартал и град. И така, доброволците от клуб Усмивка правят промяна в положителна посока и не спират да създават нови възможности за радост и усмивка от добрите им дела. Хареса ми да виждам хората колко са усмихнати след като направим добро. Усмивка, защото радва хората. Просто усмивката е знак на радост, щастие и куп положителни емоции. Доброто е нужна част от всеки. Всеки трябва да прави добро, за да живеем на по-добро място. С усмивка завършва предаването Знание БГ от Средно училище Васил Левски във Вълчи дол. Желая ви приятен ден!